Всички улици, квартали, паркове и междублокови пространства, които ще проектират фирмите, са включени в интегрирания план за развитие, който община Стара Загора ще изпълнява до 2020 година. В тези обекти, които са в зона с публични функции, попадат и пешеходната зона по булевард Цар Симеон Велики от улица Хаджи Димитър Асенов до булевард Патриарх Евтимий. Площадното пространство пред общината, двата големи парка в център на града, парк 5 октомври и парк Александър Стамболийски. Станционната градина, естествено най-големия наш парк митрополит Методий Кусев, Аязмото, площад Бероя. Един от проблемите на града надлеза над булевард Славянски по Патриарх Евтимий, който от години създава проблеми на автомобилите, с съдръстванията, тапите, които се образуват, трябва да бъде разширен. Община Стара Загора получава 1,5 милиона лева финансиране по оперативна програма Регионално развитие, с които да плати на проектантите. Този проект ще ни даде готовност за програмен период 2014-2020 в момента, в който се отвори схема за кандидатстване за финансиране на СМР. Ние ще бъдем готови с нашите проекти. Общината няма да отделя средства от собствения си бюджет и ще можем веднага да кандидатстваме за финансиране на изпълнението на СМР. Повече от 13 улици в централна градска част ще бъдат ремонтирани. Предвиждат се ремонти в кварталите Три Чучура, Север и Юг, квартал Индустриален, квартал Казански. С нов облик ще бъдат и градската градина, Аязмото, парк Алана. 3 училища и 2 детски градини очакват проектите си за основен ремонт. Такъв се предвижда и за езиковата школа, Стария театър и художествената галерия. Преди да бъдат завършени, проектантите ще представят проектите си за обществено обсъждане. От 6 фирми, с които днес община Стара Загора сключи договори, 2 са от София. Останалите са с старозагорски екипи.